Защото като дойде от слогето, почна в градината да почна да копае. Ялтима, виж, така ли се копае? Какви са тези движения пък ваши? С мутиката. С мутиката се копае така, не така. Бъркате движенията. Тя знае как се копае. Милото гълъбче, болничко ли? Не се бийте, не! Да ни споменавам името от Пернике. Илонка се казва. Опитвах се да ви кажа, че с нас се свърза Лиляна Михалева. Тя твърди, че сте баща на 13-годишната й дъщеря. Коя това, бе? Откъдя на къдя, бе? Ти знаеш какви книги имам у дома? Книга на бизнесмена имам. Аз не съм глупава. От банки разбирам, от почти, от всичко разбирам. Ясно ли ти е тъпана? Чакай, тебе не те интересува. Господин млад мерин, 24 са определяш ти. Ако ти пусти един шалон, тогава ще видиш.